Сега ще го изгас. Не. Дори го леглото не ми е жещо до вечер. Нищо заровим дупката ми. Какво направи? Абе, тия чушки ще прегорят ми се струва. Заваля! Не за това мести мога ли? Да, това път ще мести мога ли? За това път ще мести мога. Днеска разпреха, скоро ще се реагираше. Пече, само. Ние сме под навеса, нали? Че всички места. Може и по-късно да сте шкрипчета. Тия работниците нещо бавно се справят. Всичко може, а? Пари ли? Пари. Къде ги видят тия пари, бе? Пари нема. Нямаше ли да вкарате и вътре? Пари нема. Чакай, че да махне жълто първо. Абе, как ще го изкараме това от нашите пари това? Гръща. Абе, никой той не се усети, че има някаква долавера. Бягай! Ще те зарова вътре! Ще те изчакаме 5 часа и тебе ще седем. 5-6 часа. Не, за него 3 часа. Видях, че не разкариш. Бягай! Как се встуват? Обаче му се забие се, че не бега. Нема ти дам един конгъл, ей! А това е си два. Вече говорихме. То не града просто че маганцата. Иначе... Да видим има ли агне или няма Сега агне. вътре агне, звънци. Снимки! Ама нема. Аре, фотоапаратите! Абе, той не е чуло, бе. Абе, сега представи сега нещо ефект. То да го няма, представи. Аз Ясно си го помня. Знаеш ли го поспици ме разкарва. От другата страна с лопата да го изкарма вън. Тази лопата няма слаба. Чакай, ма. Не, ти с едната ще го изкараш. Тази лопата. Коло, това е слаба, беше. Това брат ми си животи. На тезикето отгоре го отварят. Няма. Фани долната омаря. Ой, не пипай. Ще ти останат пръстите. Няма. Чакай, бе. Дайте някакъв нож, тук не мога да се бръкне. Чай, то му да не Тази лопата не става. Не, ще го изправите сега, бе. Добре, да стига. Ей си пара бирата. Махай това тук, бе. Той има още бира вътре, бе. Еми то факт. Тя не трябваше да се изпълни. Дигай, не разсипай. Там върху телекето. Бързо. 3, 4. Дай направо на масата. Абе, то щом има бира, може да има ягънче вътре. Дайте на масата направо. Кажи да не се изоправя. Не, няма. Абе. Чакай, аз трябва да го здравяме, пак това не е готово. Чакай, не го махай. Коле, не дей. Абе, къде ще избяга тази бира, бе? Тя се си вътре, разбира се. Може да се изпари. Къде се изпари, като сме го запушили, бе? Отвътре. Пивайте. Отвътре е много такова. Пареш. Махни го това. Абе, я правите. Не го толкова хора там. Светло. Добре, отвидите го. Дивай го, бе! Дивай го да видим не става ли, за нещо ли не става. Мама да не влезе вътре. Това гледам, бе. Не да ходи за паражоли. Аз ви казвам, че е готово. Хватател, бе! Опиташ се да бяга. Те трябваше да го вържим в тавата. Ти ли знае? Опа! Става ли? Не е готово. Да, бе, да. Не е готово, не. Ох, котио! Няма малко... Гъдъл го! Ей, не падай там, бе. Еми, айде да почваме. Отвратител, бе. Не, бе, то гледай се отделено от костите, бе. Ти да махай се от тук, бе! Дай лопатата! Дай лопатата!
Имаме светлина за... Светло, нема, момченце. Ще дадем човешко ли? Беге, от агнето е! Трябва го изкорбим първо. Вътре има главичка. Да. Подозирам, че се е готвил главата. Нека да го разкара от агнето, ти се гори вътре, Ти го страни да не падне в главата. Аз така с финти вътре от... Айде, вземи ръки, ходи да вземеш ръкията, айде! Много грабовали. Браво! Але, мозък. Мали. Мозък. Ама, ние ще го опитаме ли? Деба, вашата мама мръсна! Само е мозък. Я, Светли, какво ще сега се опазя? Бала! Някой да гледа. То понеже не могат да го изкарат вътре, защото е горещо още и от тук още. Махнете! Махнете го от тук, аз ще го бия вече. Ходи цялото ак. Добре, дайте две ръкавици и го носим на масата. Дай, махай се. Айде. Ти си по-силен от него. Айде, вземе за ръкета, Ама ще го е бъв. Чай ли снимат клип? Чакай сега, тебе ли трябва да махаме? Бега на мамата. Опа. Не, махнете ме, бе. Абе, обаче, защо? Да няма какво правих между 7:30 и 2 часа. Това аз не мога. Супер е, не хубаво е. Почва да е семето. Дайте другото. Аз му пата. Ще го ядем ли, бе? Не. Снимай го, че не се сняга там. Снимай го. Роцата вас е стино. Там обаче има бира. Там има бира. Вземете нещо, бе. Ама Свети. Не. Само пари, защото има. Опасно. Добре, хванете с някакъв квартал и... Добре, това ще е някакъв... Добре, с това като хванете Инженер, точка. Само да чакай, бе. Стигал да момче. Аз не го вдигам. Жора, ще мисли, трябва да се намеси сериозно. Опа! Аз си го дигам. Ще го дигаш. Той си е моя. Ето и се. Бега яше. Не е топ. Добре. То са кучики из властта на... Георги. Сантиметър кошка. Добре, ще го носим на некъде, бе. Пусти, няма да няма. Хайде, дръж, бе. Вътре ли ще го носи? Стой да, стига пеква. Къде ще го нося? Къде ще го носи? Няма ли го излия, бе? Не. Аре пари пъти оттам. Чакай, още не сме решили къде ще Чакай. Е, там на масата. На някоя маса трябва. След малко ще го взема сам и ще го отнеса долу. Ти само го вземеш сам. Ние ще го мечкаш. Нема разбереш какво е станало. Айде, бе! Снимайте! Не там, бе, вътре. Това не вярва лице, бе. Че сме скопали дупка, бе. Тебе не вярваш, че си имал... Ама аз го изутах. Това пеш става, няма го зарива на ключа. Добре,